станах. Тук сме с Том. Значи Ваден. Значи се забавам. Значи слушайте сега. Само ще останам от спайн. Значи, спреман е новченикът, спреман ми е телефонът. Ойме да оплатме лихче спортска. Ще пишме Що снимме Ваден? Ваден снимме 24 часа, каже вам да. Моментално е 12. До вечер до 12 може да бият 24 сата, ама ке бият некои си 12. Мислим да бият 24 сата, ке бият некои си 12. Ке чиниме каседи ке... Тие ще сакат да гледат, окей. Тие ще не сакат да гледат, нека са лайката. Видите още каква лаки царе блуза имам, значи много яка блуза, така да ми се моче фул. Нема нещо, знаете кога ке снимите 24 часа, кажам да, не можеш да го местите видеото, защото ако го местите, ке кажувате цяло време да. Ама ако не го местите видеото, не можете да кажувате цяло време да. Защо? Заради това, що нема нещо да кажувате да. Сакаш, пример е така, сега Вонка върне, може да ви покажем. Значи Вонка върне. Мокри са улиците, знам от днес се гледаме върне. Сега как е изпаднем, ке видите, я тук се гледа. Значи долу гледайте на тараста как от капки, свакаш. И нямаше да се дешава, свакаш. Не можеш, пример, дойдеш на бабите да й лафиш, да й правиш маветално нещо на тере, да й кажеш да. Мислям, това едно може. Ама сега да изпаднеш вонка, да правиш глупости и плюс времето е не е убаво. И плюс нямаше да се дешава. Одиме. Добро утро. Како сме? Лайк. Абе, не се нещо да си фотографира. Защо? Що да снимиш? Не така малко да е. Дам да ме гледат сите. Да. Иначе одам да си оплатам спортска. Оти нямам оплатено дълго време. Вчера не кажа чуеш. Абе, това не нема. е ладно, тай си майка, много ладно вонка. Добро. Вчера немше так ми се оплатих такви лаки болси. Колко 7-800 денари. Ще знам як не изгледам. Ока? Букай си майците, вонка е много ладно. Абе як не ти главно? Добре, аз ти кажу. Върне да ева майк, място ще не е разсонен. Още имам очи подулни, като и кит бата, като и не знам, като е айкола съм. Взимам... Айде бе, беги. Како ме nerвират, вече бърчат, не можем да лафнем да пием. Инче намърно държам телефона тук, когато ти върне дощ и мора да ме под главата, инче я веки екранът ми е цел мокър. Да снимам пощо върне дощ. Гледайте, улицата мокри. Якната мокра. Така да, ябига. То ми се изключи и видеото. 1:12. Още 18 минути имам за да стигнем да й оплатам от так места, ама тук съм сега за 2 минути. Те по-специално дома не знам защо да ядам, защото много ми се яде. Али ке видим. Видим се тета как са договорни. Никой няма вонкават. Ще са голми, аз сега да има това върне до 6 са глупи. Хвала ви за 1000 фолуърс на Инстаграм, конечно качим. Мисля, още не сме 999 им мама. Той един всяки окачим се лови да така ли. Той ме дечки и върна да не ми стоя телефон на дождки са видим. Мисля, не е водот, не знаеш iPhone 11 Pro да се изфлексва малце пари. Ама чисто така. Не сте свестни колко върне. Ето видеите, чисто да знаете. Значи се вракам, така върне бе да е майка. Чехи. Се вракам от кладилница и оплатих едно лихче спортска. Фатих там неколко лаки болс. 3 мислам или 4 по 140 денара фатих. Си оем и со 1500 денара. Со 1750 денара одех, со 1800 си одам. Изи 50 денара во плюс кој ти мен. И тоа бат. Така да много върне ке се слушнеме дома. Само чайно. Друго шо има? За пияйно заведение? Не, за пияйно. Да. Може, да. Да. Сакна. Не знам. Аз не бех дома. Или она го западе. Може да, ама не знам, не съм сигурен. Дека, ме репна на кварта да се фати. Ей, дек се ма? Видя. Беше вонка, колко шуфта са? Я, айде. Ела, мари, джеревце, мари, ел. Айде. Ел. Ей, она чим я да и не видува. Охо, абе, дек си ти. Дек си ти. Абе, дек си ти. Ел. Ела. Мема. Що ке изявите за днешното видео? Кой ти пее от това? Че кой ги пее? Беги долу. В диското нямам пойма. Абе, беги долу. Нямам пойма, тетка. Защо?
Не някаква пеячка ти дойде. Ай погледнем да видим. Абе, ай не се занеса. Абе сниме видео. Не сакам да ме снимиш. Добро, не мора. Владен, знаеш што видео снимам? Што? Се што ќе ми кажат, одговарам со да. Значи што е да ми кажеш, секогаш мојот одговор ќе биде да. Да. Виж, што ќе ми кажеш сега, што да направам? Да оди пита Марија дали сака да запалим огино. Сега ќе ја питме тетко. Одиме горе. Ајде, Джери. Ајде. Тука. Стој там кога си го, што да ти кажам. Не сака да дојде. Значи, дечки, ова видео има да биде 17,5 мили долго или во превод 9,5 километри. Не. 17,5 мили, тие се 17,580. Тоа ти значи дека тие са негде 8,7 километри. Дек се бе Марија, де бе мекам. Знам да гледате, немам светлина. Марија, тета кажа, дали сакаш да ти го запалат огнот? И јас само што се враќам во Евротип да уплатам спортскуле. Да. А? Не ме е ладно, но врнено. Hey Siri, call Tita. Calling Tita. И звонат на тета моментално. Важно што снима, знаеш ли? Се ще ќе ми кажеш да одговарам со да. Така да што и да ти треба вајн, слуга сум те на разполагање. Не. Зашо? Оти не сакам. Ето не сакала ми го да сипава видеото веќе. Сакала огино да се запали, ајде. Што не се бога? Но ти не знам завеана. Марија е веќе завеана, така да... Ајде ти се молим, макни ми се, сглони ми се спута, мала. Да не замарам, само најбитните моменти ќе ги има, да не биде долго видеото за да можеш да го гледа и само најинтересните моменти ќе се видим после. Как? Харко, год, пайфа, код. Да, фак, онлайн, фак. Викве мајка. Шо, какво си ти бе? Шо? Ми как ти очуваш този Скопje мач? Ей, абе изпаднах бе, не ми се Как забрави. отговорност е това? Бе, гай! Шо забравих. извини? Забравих да му дам да яде бе. Отговорност. Ярно е 2 сата отнема Яно. 2 сата? Еми, От кога е? Знаеш ли ти он стан? от кога? От Забайле. Добро. Не ми вики. Така маче не се гледа. И ти умре мачето. Ама не ми вики. Грота. Не знам, извини. Нема извини. Добро бе. Трябва да се преземеш отговорност. Добро. Ей, Томчо, ела бе. Абе, ладно е деба майка му, види го. Шо да е знае. Видите колко порасна Тома. Той от човек поръсна. Оти вие му давахте да яда, а аз не. Пък го гледаме ние. Да, знам кой майка ка носи дарва. Ка носи дарва ви. На кой му кажуваш? На влога. Абе кой влог, айде бегаш за влог съм я. Да. Повели майка. Ека Томас. Владен, знаеш што снима майка? А? Знаеш, вонка е Том. Знаеш што снимам Владен? Шо? Знаеш ли што видео снимам Владен? Шо? Цел ден одговарам со да. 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 Той му кажи да трябва да кажеш. Исто повеќе светлина да има. Е така на 800 ИСО има боја светлина, 400 нема. Ма разбереш. Да, мама ми ти каже и Майка, што е да ми кажеш Вајн, одговорот ќе биде да, такова видео. Запали. Што кажаме, само тие најбитните работи нели ќе ги извршиме. Одме да завршиме на работа. Тетка ми ме викна, треба да ја помогнем, што значи одговорот е да. Мислам, јас и ов ти помогам, али и Ваден ќе уснимам тоа, што им помагаме, така ли? Ајде, тетка! Чеки прво со баба да се сниме, пушти лайк. Лайк! Айде лайк. Ето лайкот е дадам. Ајде, тетка, лайк. Пемна за неки. Ей, да не виде. Ајде, така работиме. Работиме. Што треба да се носи? Има малко шишина не я раеш, Нешто ќе работиме, сега ќе видиме што. Шишина! Сега гледаме за скоро. Значи, вие стаклените шишина не им требале на нашите и мора да се фрлят. Види една копа стаклени шишини имаме. Јас ќе си зачувам едно за во Скопје војчка да си пълна. Него го да ти помниш.
Шо? Айде бе, дай ми едно. Две? Може, а едното нека биде воа. Добро, шише, малко ще е горска со Кока-кола капачка, ама нема врска. И шо си цус Кока-кола капачки, горски. Ништо, а едното ќе биде воа. Го оставаме тука. И ресто... Ки идиш по мене, така? Айде, сега съм професионал камерман. Тука. Айде, така. Приватен камерман ми е те да прави. Леле, момка варне, сега шо ќе Не върне. Варне камера. Чекай, аз да отключим. Чекай, общо варне. Цял съм де? Дек динос. В двор ти кажах. До тука нямам ненаки. Значи, не снимах пошто малко росче, пулситета ми каза да не снимам заради това, защото не работиме. Здраво! Здраво! И какво шишенца си вземах? За вода. За вода. Иначе си вземах шише за вода. И... Шишенце на така, то е... Нека ќе се снайде май. И оставиме 6 кутии со шишино в двора. Оставиха. Тета само една носи. И после това фърлих 2 найлона с гюбре. Пъти не ли ви кажах с правото да правим, па го чистим цело от гюбре. И 2 кутии с гюбре. И се изморих. Само да си и пратам отакмица, защото 2 пъти хоше 3 ми фалят за да фатам 1500 денари. Доста ще 1500. 1500 се е кяр. Що му бидем това, бе? Нищо няма да е. Инче Том се повреди ръката е 2 йода. Кой бе? Па на влогът му кажа. А Том нещо ме повреда на ръкичката е 2 йода. Ти ме отдепаш, видели? На камера на 4 как е та фатахме. Том, ела да им шата и на ръката. А? Том, що му е на ръката? Му помина или не? А вода полека. Добре, нищо не му е набия на мобил. Ай, Джери! Ей, шпринт, са до тепа. Я играем всяка дали. Ей, ва, Джери, ко ти маймуна грейна. Ей, ери взрема. Хайде. Ама како рипе по шифонярот ко ти? Тако е. Шо правиш, мори? Не е нормална версия. Ебате работа! Еба ти! Се заебава. И вида, госпожа. Ева. Под куинта бе човека, да, винче во Том го собора. Бе дома сме, шо се плашиш? По ти ръката му е повредена и мисля ти пак я повредиш бе Мария. Я топката. Ей, защо зум бе утре? Ман този. Хай. Том, ял, пусти. Пусти малко те вътре. Де? Вида. Сега ќе видите солисто, чо това да прави, гледайте. А, Джери, чекай. Айде, ма. Видео мърза светска. Да се намочам на мързата. Всяка дали. На. Оставя. Абе ти викаш, ти там не може оно да иде на ваки. Том, пошто е разборен, предадене, мора да му стиснем апче со 2 лъжица и воичкичка. Тебе, зейтинче и млекце. Да, зейтинче и млекце, добро. И ќе му смачкаме со, ова ќе му смачкаме, ќе му напикнем в устата со шприц. Шприц го направите? Да. Нема да го изпие Тома, май да ќе им насила нех. А кой го пита дали ќе го изпие? Насилство. Не. Добро ли? Пие бе Арни за драма. Томас. Малко и шекерче. Защо зайтин ми кажеш? Абе, да. Има нещо, примерно нещо му е лошо. Дай малко шекерче. И млекце. Мария, дай малко Ей, млекце. в една лъжица всяка сбере и шекер и млеко, манджа. Малко. Сега ще манджа да му направим. Аман бе, Лазе. Лазе бе, дръжи му главата и пикай му. Абе, види го мае. Нема връзка, дай му, пуста, колко му влез. Чеки. И да повраќа по-арно да му обяснеме. Не саке гровата. Не бе за тази ръка. Тази ръка уболе, не се губи, го фати за ръка, че уболи и го влече, ако ти не е нормално. А дали му шприцна малко? Да, нека се изгореш. Не знам, що се издешава бате дали от бужик или що знам. Ама в Евротип сега бех. Ма усрабате 3,5 моментално имам 3,5 в мене. Така една бужик на добивка ми даде. Си фатих спортска плюс Lucky Balls 1500 си фатих. На койнот съм качен. Знам от нема гледате от темница. Ама си имам дома, ке се че ми дом.
Така да, дечки, тоа беше тоа за ова видео. Ако ви се допадна, оставете лайк, комент, subscribe. Пишете ми во коментар што да бие наредно видео 24 часа или било кое какво видео. Така да, стварно немаше повеќе да ви кажам. Ви благодарам за искрената подршка и за 9230 subscriberi. За следете ме на Instagram, фала ви за 1000 followers и тоа немаше повеќе да ви кажам. Се гледаме на видео, поздрав сите. Чао. Наскоро почнеме со фудбалски челендж, чисто да знаете.